това са схедите зоте. Презрените, да бъдат защитници на отхвърлените, да бъдат защитници на нуждаещите се от делото, за което те се готвят, да бъдат защитници на правилния избор за по-доброто бъдеще на България. Ние те молим. Lei Barbaro del Fiamme Romano, amaro del sivo tlačo, amaro del sivo tverno, stareste na najta teroveo, teroveo, teroveo. Което имаш ти за мене, сърцето мое изпълваш с мир. С теб е сладък живота ми, с горчилка и болка клане живота. Тук без тебе аз не мога да се страхувам, но в тебе ще воювам. Обичам те. Здрав, в мене няма да имаш дом. Ти си моята сила, аз в теб ще се скрия. Ти си ми закрия. Вътре в мене дълбоко нещо се променя. Изпълвам се с теб и любовта ти в мен. Повдигаш ме, когато падам. Земята за мен си. Живота още веднъж, аз без теб не мога да живея. Като тебе няма да намеря. Ти повдигаш леко. Колко чудеса направи, дай да се събереме, на Бога славата да дадем.